Здравейте, приятели на футбола. В днешния ден видеото в рубриката ми Facebook и YouTube футбол и спорт с тонката е след снощният финал в Шампионска лига между съставите на Пари Сен-Жермен и Интер. Първи трофей от най-престижния европейски клубен турнир за съставът от Париж, и то по какъв начин отборът на Луис Енрике, испанският наставник, не просто победи, размаза, разгроми, саморазправи се и какви ли още не епитети може да кажем, намерим. 5-0 с голове на Хакими, 12-та Дезире, младият нападател в 20-та и 62-та минута, които Кварацхелия, резервата Малу, просто смазаха италианският състав на Симоне Инзаги. 5-0, най-голямата победа в историята на Купата на европейските шампиони и Шампионска лига. До сега най-големите победи винаги са били до 4 гола разлика. 60-та година най-резултатният матч турнира Реал Мадрид Айтар 7-3. След това няколко пъти по 4-0 се е случвало. 74-та Байер Атлетико Мадрид 4-0, но с уточнението, че тогава е втори матч, единственият път, когато финал се играе с на един. Има втори матч между двата състава. Милан през 89-та и 94-та със същия резултат побеждава съответно Стяла Букурещ и Барселона. И сега, днес, вчера 5-0 ПСЖ Интер. Трудно е в такива моменти дори да се прави кой знае колко задълбочен анализ. Просто от самото начало на матча ПСЖ започнаха да установяват контрол над играта, събитията на терена. 12-та минута Витиня много добре изведе жертве. Той не избърза да завършва акцията сам. Пусна на десният защитник Хакими страхотно по земя топката. Той беше просто на опразената от Ян Зомер врата и с лекота, като вкара гола, като честно прави, че заради своята кариера в Интер не се зарадва на гола. 20-та минута 19-годишният тинейджър дойде че на 2-0 и още тогава сега се видя, че много трудно нерадзорите ще излязат от това свое състояние, сякаш на примиреност още преди да е започнал матча, но сме ставали свидетели на какви ли не чудеса в футбола, но такова на стадиона Алианс Арена нямаше. Почти през цялото време ПСЖ абсолютно контролираше матча и нито един момент нямаше някакви наченки Интер да успее нещо да създаде впечатляващо в няколко ситуации. До края на полувремето за парижани. След това
и в началото второто до трети гол. Просто един мач, който имаше един единствен отбор и това бе съставът на Луис Енрике, който влезе в историята и на френския футбол с втората титула за страната в Купата на европейските шампиони след тази на Олимпик Марсилия. Отново в Мюнхен на стар стадион на Байерн, Олимпия стадион. Един наистина просто заслужен триумф. Интер че нищо не създаде, да не кажем, имаше там някакви ситуации, но наистина е срано да си на финал в Шампионска лига и да играеш по този примиренчески начин. Но така е понякога в футбола. Не винаги най-заслужилите стигат до финалите в европейските турнири, но ПСЖ показа, че наистина Мусилек е създал една футболна машина без предишните големи звезди, с много класни играчи, с страхотни млади таланти. Сега малко да поговорим за испанският специалист. Човек, който в някои периоди бил критикуван, сякаш не го слагаха сред най-големите имена, но ето, че Луис Енрике, който, ако младите знаят, беше и страхотен футболист. Играе в Реал Мадрид и в Барселона, дългогодишен испански национал през 90-те, началото на новия 21 век. През 2015 година той направи требъл с Барселона, както биха на финала Ювентус 3-0, но тогава все още съвсем младия наставник, някакси, може би това постижение му бе така не до толкова почитано. Меси, Неймар, Суарес, все още Иниеста беше там, други големи играчи имаха Барселона, сякаш наследството на Пеп Гвардиола. Направи така, че той да остане малко по-миманс на на това, което тогава постигна Барселона. Имаше един малко тия период в Рома, при испанска национален отбор стигна много добро качество на играта, но точно тогава този човек претърпя най-голямата и загуба, която никога няма да може да преживее и ще остане болката за винаги от нея. Тази в личен план да загуби едва 9 годишната си дъщеричка Шана от раково заболяване. Но ето, че той 6 години след това завърна още после през 23-та, когато пое ПСЖ, вече беше останал само от Бенци Мбапе. Се знаеше, че почти сигурно ще спечели договора. Френската топ звезда отива в Реал Мадрид. Луис Енрике заяви, че започва нова ера и градене на нов отбор, който
да постигне най-голямата мечта на своите привърженици, на своите собственици, катарския концерт, който държи клуба и е налял милиарди през близо 15 години, откакто съм начало на клуба, и по своя наистина харизматичен, стилен начин, страстен Луис Енрике сбъдна тази мечта и за постижение на своят, може да кажем, легендарен сънародник Пеп Гвардиола, 2 требъла с 2 различни отбора. Така че само уважение и респект към този голям човек и мъж Луис Енрике. Много дълго време ще се говори за този финал, това, което ПСЖ направиха по един абсолютно брутален, наистина страховит начин размазаха Интер. Извинете, сега някой може да каже, беше Барселона, например, на финала. Да, сигурно така ще е до финала. Нямаше да стигне този разгром, но няма играч, колкото си позволява съперника, ПСЖ просто не позволи на Интер в нито един момент от матча да помисли, че може нещо да направи. Но и отбора на Интер някакси всяка бе и след като загуби титлата в Италия и някак си беше с паднал гард още преди да е започнал матча. И това се оказа още по-добре дошло за отборът на ПСЖ. И така, това е от мен, приятели, за този финал Шампионска лига ПСЖ Интер 5-0.